Supermarket. Hei, haidei da cupim sladulet. Може би тази. Съсечено бадемово плодово сметезова наслада. Продуктът съдържа цинков аспартат, трифосфати, сорбитол, бисулфат, бета-каротин, млечна киселина, рожкови. Пастюризирано мляко, малтодекстрин, силиконов деоксилат, много захар. Добре, дай! Калцифицирана сол, синтетичен малц, глицерин, аспартат, фолиева киселина. Вкусно! Натриев глутамат, дехидриран калциенат, соево олио, масло, карамел. Звучи добре. Ура за захарта! Обичаме я! Обичаме и шоколад! Но отказваме, как ще те сладолет? Вафла, пробвал ли си я? А тук какво има? Желатин, триглицерин, фосфат, соев лецитин, деоксилит, трисиликон и шоколад. Дай го! Ензими, цитрат, мляко на прах. Чудесно! Сода, захарин, карбохидрати. Браво! Натриев глутамат. Цинков натриев, алгенат. Пълнозърнеста брашна. Готово, можем да ядем. Обожаваме сладкиши. Можем да се тъпчем с тях? Непрекъснато, от сутрин до вечер!